Здравейте отново! Както ви обещахме, този път с моя колега Пресов Иванов, хора. ще говорим за така наречения приоритет и всъщност кой го притежава наистина, дали е картата или играчът. Приоритета, трябва да започнем с това, е всъщност едно като непрестанно знаменце, което човек държи докато играе карти. Ще го разменят наляво и надясно. Е възможността на играч да изиграе карта и нищо повече. Това, че можеш да изиграеш карта в даден момент, означава, че имаш приоритет. Приоритета се дава с началото на играта и завършва с края на играта. И непрекъснато се прехвърля между двата играчи. Като всяко действие в играта или предава приоритета на опонента, или дава или запазва приоритета в играча, който е на ход. По дефолт приоритета притежава играча, който е на ход, но както знаете, понеже можете да играете карти в хода на опонента, приоритета непрекъснато се предава между двата играча. И сега ще ви обясним как става цялата история. Като започваме от самото начало, именно в draw phase. Значи, човекът, който е на ход, след като си изтегли картата, има абсолютно веднага получава също това знамеце, което показва, че той има приоритет. Де факто може да активира всякакви Spell Speed 2 or Higher карти. В смисъл. Без значение дали са Quick Play Monster ефекти, дали са някакви спелови трапове. Пример мога да ви дам: в draw фазата може да изиграете DD Crow, в draw фазата може да изиграете Counter Капан като... Как се казваш онзи, който дискардваш картата? Drastic Drop-Off. Да, Drastic Drop-Off. Има голям набор от карти, които могат да се изиграят в draw фазата, включително ако изтеглите Тайфун, можете веднага с приоритет, както се казваме на наш език, да го изиграете върху карта на опонента. Принципно почти всички действия, които са с Spell Speed 2 или повече, могат да бъдат изиграни в draw фазата. Стигате да нямат конкретен condition, който казва, че трябва да се изпълни или какво си, за да бъдат изиграни. Точно така. И сега ще преминем поред на номерата към Standby Phase, който гласи следното. Като влезеш в Standby Phase, понеже си turn player, пак също като в draw фазата, получаваш веднага приоритета. В смисъл, ти си човек, който казва дали ще се изиграе нещо от тебе или не. И в случая, в който ти всъщност кажеш, примерно, нищо няма да активира на Standby фазата, приоритетът се пасва директно на опонента и той има право да активира каквото иде. Но винаги първо е turn player. Интересен случай в Standby фазата, когато има наслагване на тригър ефекти. Всеки тригър ефект се участва в свой собствен чейн. Всеки тригър ефект започва в собствен чейн. И примерно това е причината, поради която можете да изкарате Treeborn Frog, чийто тригър ефект се активира. Когато той е в гроба, няма Treeborn Frog на полето. Извинявайте. Няма Treeborn Frog на полето, нямате спелови трапове. Вие можете да го спешъл съмънете през Standby фазата на полето. По този начин вие изпълнявате условието, тригър ефекта се активира, можете да го жертвате с Enemy Controller. Условието отново е изпълнено, вие го призвавате в същото, в съвсем отделен чейн. Това е причината да можете да го викате колкото пъти искате през Standby фазата. През Main фазата, играчът, който е на ход, запазва приоритет с влизане на Main фазата. През Main фазата се случват много действия, като голяма част от тях запазват приоритета. Всяко действие, което се случва през Main фазата, и аз не кажа след малко, означава, че приоритета се прехвърля директно в другия играч. Приоритета се предава по два начина. Понякога се предава директно, друг път играча на ход запазва приоритет да извърши конкретно действие, след което приоритета се прехвърля. Играчът на ход запазва приоритета си, след като сетне монстър или спел или трап на полето. Тогава приоритета не влиза в опонента. Играчът на ход запазва приоритет, след като изиграе спел или трап карта, без значение от какъв спид, но запазва приоритета да изиграе спел или трап карта с спел спид 2 или повече. И ако не го направи, тогава приоритета се прехвърля в опонента. Значи много важно е да кажем тук, че когато си човек с приоритета и изиграеш нещо, в смисъл, и след това не си използваш правото на приоритет, примерно слагаш монстър и кажеш няма изпълнен приоритета, приоритета веднага се пасва на противника. В смисъл, той има право да отреагира. Просто идеята е да се знае, че ти винаги си този, който може да активира, примерно, първи букв мун, или първи тайфун, или нещо ето такова. Да. Почна да ми става тъпо. Добре. Когато играч Normal Summon, Special Summon, Flip Summon монстър, той запазва приоритета си да изиграе
един с Spell Speed 1 тригър или Ignition ефект на полето си, без значение дали това е на чудовището, което изкарва, или да изиграе карта с Spell Speed 2 или повече. След като този тънък прозорец завърши, в който може да има само един ефект, приоритетът се прехвърля на опонента. Тук добавяме, че се случват две аномалии понякога. Има така нареченото отнемане на приоритета, което се случва сравнително рядко и се наблюдава само в моментите, когато играча, който не е на ход, има тригър ефект, който се активира, когато играч изкара чудовище. Примерно, King Tiger One Who. Или Black Garden. Да. Примерно, сега ще ви дам един много важно нещо да знаете, което се случва. Когато играч А, който е на ход, изкара гаджет, който е със собствено тригър ефект. Играч Б има King Tiger, играч А не си взема гаджет, понеже мисва тайминга на активирането на тригър ефекта, понеже King Tiger се случва във времето, в което играч А, който е на ход, би трябвало да има приоритет. И ако сега брат ми, който влиза вкъщи, развали всичко, ще го заколя. Аспарух, чао! О! Мълчи! Както и да е. Играчът на ход запазва приоритета си в мейн фазата, когато смени батл позицията на чудовище. Когато това се случи, той запазва приоритета си и той по никакъв начин не се прехвърля в опонента. Значи, искам само нещо да добавя, извиняй. Значи, относно приоритета. Значи, понеже на времето се играеха едни такива бърн декове, наречени чейн декове, които ефектите им гласяха, че наредат чейн след чейн след чейн след чейн и след като резолне целият чейн, стават гадни неща. Бърн, тегли карти и така нататък. Значи нещо много специфично да кажем. Когато искаш да си чейнеш собствена карта на себе си, понеже тъй като примерно си turn player, активираш една карта. Примерно кажем Reckless Greed. И след това искаш да чейнеш към нея Jar of Greed и след това там Chain Strike Accumulative Fortune. Значи ти абсолютно след всяка активация на карта задължително пасваш приоритета на противника и той има право да ни изпълсне. Може да изиграе солен на Reckless Greed или на Jar of Greed или на каквото си поиска. Той си решава вече какво ще прави, но винаги се пасва приоритета. Не мога да ченеш веднага картите, защото просто приоритетът се раздава нон-стоп. И сега минаваме в наистина интересната част. Както винаги, батъл фазата. Смисъл, не може да батъл фазата, тя е просто най-великото нещо в тази игра. Да, болката. Както знаете, ако сте гледали миналия клип, батъл фазата съдържа 4 стъпки в себе си. Старт, damage step, старт степ, батъл степ, damage степ и end степ. Във всяка от тези стъпки се случват различни неща, при които приоритета или се запазва, или се предава. Сега Виктор ще започне с батъл степ. С старт степа. Старт степа, значи абсолютно като всяка друга фаза, като влезеш в старт степа, т.е. като навлезеш в самата батъл фаза, поне си turn player, имаш приоритет да активираш всякакви Spell Speed 2 or higher карти. Тайфун, буквално, така нататък. Тоест, влизаш в батъл фазата и веднага имаш приоритет да направиш каквото искаш, стига да е с Spell Speed 2 или повече. Батъл степа, играча запазва приоритет след като обяви атака с едно чудовище, без значение дали е по таргет или директно, той запазва приоритета си да изиграе карта или ефект с Spell Speed 2 или повече. Да, тук ето един много хубав пример има. Примерно, аз имам Cyber Dragon на полето. И противника ми има Stardust. И двете са в атака. И аз се държа Book of Moon. Решавам, че ще нападна с моя Stardust. И както сме в Battle степа, аз не мога да изчакам дали противника ми ще отговори с Prison или Mirror Force или каквото и да е. Не, че не може, не е длъжен. Да, в смисъл, не, понеже приоритета е в мене, аз задължително трябва да си изиграя Book of Moon преди той да каже нещо такова, защото по този начин, в смисъл, защото приоритета е в мене. Не мога да го изиграя след като декларна атака, той им опасна приоритета, той пасна му приоритета, веднага мога да играе своя капан и изиграе ли го, ще ми убие чудовището. В смисъл... пак ти пасва приоритета на тебе тогава, можеш да мога да си играя Book of Moon, но идеята е такава, че няма мога да му убия Stardust Dragon. В смисъл, идеята е такава, че ти не можеш да го изчакаш де-факто. Ти трябва атака и веднага да играеш Book of Moon. В смисъл, нямаш право да го изчакаш той да каже дали играе нещо или не играе нещо и после да активираш. В смисъл, защото иначе си губиш приоритета и вече се влиза в следващата стъпка, която също е damage степа.
Да, и damage степа, там се случват както винаги най-многото неща, но в случая с предаването на приоритета, както ще разберете от следващото ни видео, което трябва да гледате, което ще бъде конкретно за damage степа. Damage степа съдържа в себе си 7 подстъпки на damage степа. В началото на всяка една от тези 7 подстъпки на damage степа, играча на ход запазва приоритет да играе карти. Тоест, когато вие нападате, вие първи можете да изиграете онест. И ако кажете атака и получите онест, може да извикате Judge, да кажете misplay, да му дадат fail to maintain game control, да му дадат warning и вие да сте напред. Само защото той не ви изчака. Абсолютно. Това са такива приоритет трапс, които могат да използвате, ако играете на турнири от много висок ранг. И ще завършим с end степа. Main phase 2 също е като main phase, уточняваме, за да не се чуете. Да. Джинсо може и да не негейтва спелове, обаче main phase 2 има. Ние го знаем. Да. И ще влезем в end phase, което също е една така доста спорна фаза, в смисъл, защото има доста ефекти, които се активират по време на end phase и трябва да се знае. Значи, ще започна с това, че примерно ако ти си търнплеер и да кажем контролираш някакъв White Storm Monster и противника има някаква карта, която се тригърва в end фазата, примерно имаше един полето, field което spell. качва каунтер. Да, имаше един field spell, Venom Swamp се казва, който гласи всеки end phase слага Venom counter на face up creature и този creature си намаля атаката с 500 за всеки Venom counter и ако стане на 0, атака умира от ефекта на field spell. И какво става? Понеже си turn player в end фазата се тригъра ефекта на някакъв White Swan, примерно Лайла. И понеже... Извиняй да ти разваля кефа, но имаш 30 секунди. Да, значи приоритета се активира първо на Лайла, после филда резолва, чупи ти Лайлата, но ти си хвърляш после, защото се тригна ефект. Това е. Чао! И чао и от мене зад камерата вече.